не май сладката. Представяш си каква атракция ще се сме, като дойм с големи, с малки. Ще излиташ ли? Аз нямам сега. Добре, сега това. Направи така. Тялка си служил, нали? Да. Направя си на топане. Както си искаш. Те са много чакни да ги отдаде. Що? Не искат да ги топам. Не искат или искат? Какво викат? Не ли го отдаде? Леко лодката. Малко твърдо кацане. Малко прекалено. За много малко излита обаче. За много късо разстояние излита. Ще повече, ще плаче, ще плаче. Ей, аз спирам да снимам вече.